Здравейте, прекрасни! Правя това видео по никое време. Абсолютно нетипично за мен изобщо да правя видео, но повлияна от последните събития в живота ми, изпитвам нуждата да ви се извиня, не че не го направих и преди няколко дни, за това, че зачезнах, вдъхновенията ми за вас изчезнаха. Алгоритъма най-вероятно вече ме мрази, но това няма никакво значение, защото в един момент разбираме, че просто трябва да спрем, да забавим темпото. И точно това искам да ви напомня всъщност, че слушайте тялото си, слушайте душата си, слушайте, наблюдавайте всички знаци около вас и не ги пренебрегвайте, защото в един момент те се събират и просто излизат по най-неприятния начин и ни напомнят защо трябва да се слушаме, защо имаме нужда от спокойствие, защо имаме нужда от тишина, от хармония. Точно това искам да ви кажа. Нищо никога не е на всяка цена. И в каквото и да вярвате, Господ, Вселена, висши същества, няма значение. Те всъщност са там, за да ни помогнат, но преди те да ни помогнат, ние самите трябва да ги чуем, да ги осъзнаем и да си помогнем. Просто понякога има нужда да спрем за момент, да помислим и да открием пътя към себе си, пътя навътре. Защото има неща, които когато ги загубим, или не можем да ги върнем, или става изключително трудно и после съжаляваме. Не е ли по-добре да ги осъзнаем на време и да не стигаме до там? Защото е лесно да замитаме проблемите под килима и напрежението, казвайки, че всичко е наред. Аз самата не спирам да казвам, че всичко е наред. Затова ви уча. Уча е силно казано, но опитвам се да ви вдъхновявам, че винаги има надежда, защото не спирам да вярвам, че такава има. Но понякога трябва да погледнем нещата в очите и да си дадем почивка. Защото ако ние не си я дадем, живота ще ни я даде по не особено нежен начин. И е хубаво да го осъзнаем преди това. Затова помнете, че никога нищо не е на всяка цена. За всичко си има време и място и се случва когато е най-подходящия момент. Не насилвайте нещата. После няма да видим нищо хубаво. Нека го направим по спокоен и хармоничен начин и просто да бъдем щастливи, защото просто трябва да сме вдъхновени и да знаем, че всичко ще бъде наред. И всичко е тук и сега, не забравяйте. Тук и сега. Нищо на всяка цена. Благодаря, че ми слушахте бърстолеванията късно вечер, но понякога човек има нужда да си каже нещата, които е осъзнал и вярвам, че на някой всъщност наистина биха му били от полза. Ще се видим утре или други ден с новите вдъхновения, които съм ви подготвила все пак. Отново казвам, не се заричам, защото няма нужда да си слагаш срокове и да казваш аз ще направя това, ще направя онова и забравяме за себе си. Ние сме си най-важни в края на краищата. И когато ние се уважаваме и се обичаме, получаваме това обратно. От Вселената, от хората около нас и всичко се получава много по-лесно. Не е нужно да си даваме зор, както се казва. Така че очаквайте, подготвила съм поне според мен изключително интересни неща и надявам се и на вас да са ви интересни. Благодаря отново, извинявам се отново. Лека вечер, пазете се, грижете се за себе си и бъдете щастливи. Желая ви хармония и любов. Чао, чао! Лека вечер!